Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, с въпросите, които изпращате сега. Иван Иванов ни връща назад в годините, като благодари за предишни отговори и пита какво доведе до инцидента на Айртон Сена през 1994 година в Сан Марино. Честно казвам, аз мисля, че сме отговаряли на подобни въпроси, коментирали сме ги, а в списанието ни още преди доста години сме правили поне два изключително подробни материала за инцидента на Сена, за катастрофата на 1 май 1994 година. Но все пак вкратце бих могъл да обобщя нещата последния начин. Има няколко теории, има няколко вероятни причини, довели до излитането на автомобила на Тамбурело. Самата причина за смъртта на Сена е елемент от окачването, от горното А-рамо, който всъщност стига до мозъка му. Не знам дали голяма част от вас са видели тези снимки, които на времето публикувахме, но горното А-рамо всъщност при удара в стената се чупи и един от елементите всъщност се забива в главата на Айртон над окото, като пробива визиора, пробива и уплътнението в горната част на каската. Така че конкретната причина е тази, тъй като смъртта настъпва практически почти мигновено. Тя беше обявена по-късно, те направиха трахеотомия, тялото му остана в така някаква кондиция, преди да бъде обявено окончателно, че не е загинал на пистата. Там има и страшно много юридически елементи. Дали смъртта трябва да бъде декорирана на едно място, на друго място и така нататък. Но голямата тема, която продължава, както виждаме, да вълнува една най-малка част от хората по света, е какво доведе до това напускане на пистата от страна на Айртон. Знаете колко кадри имаш и от автомобил на Шумахер, който беше зад него. Теориите по този въпрос са няколко. Едната е, че кормилната штанга, която Сена бе поискал да бъде променена като дължина, която бе срязана от Уилямс и след това допълнително заварена с една втулка, се чупи доста преди самия инцидент, че той всъщност няма контрол над автомобила. Друга теория е, че температурата на лягането в гумите зад движението в предходните обиколки, когато колоната се води от автомобил, за сигурност се променя, той няма същите нива на сцепление. Немалка част от експертите са на мнение, че може да говорим за миг невнимание, за отклоняване на концентрацията на Айртон. И общо взето в целия този микс от елементи стигаме до момента на удара и до това, че лично моето мнение е, че когато в Вселената нещо трябва да се случи по точно определен начин, то се случва по точно определен начин. Аз никой няма да забравя, бях в Уилямс, в завода, месец след смъртта на Сена, средата на юни, месец и няколко дни, и как един от механиците плачеше като дете пред мен и разказваше, бяхме група, естествено, журналисти на гости на отбора, това беше планирано много-много преди катастрофата, това посещение, и този човек плачеше, обясняваше как ако той се ударил 10 см по-напред или 10 см по-назад, щеше да е жив, защото тялото му беше абсолютно непокътнато, но просто този елемент от окачването от горното А-рамо беше излетял по точно определен ъгъл, ударил се в точно определена крива, тъй че това са, така най-общо казано, някои от нещата. Но пак се връщам на това, че темата сме разглеждали изключително подробно с делата, които се водиха. Знаете, че имаше повдигнати обвинения срещу Патрик Хед, срещу Едиан Юи, срещу Стартера, срещу един куп хора, които по един или по друг начин имаха връзка с този ужасен инцидент, към който винаги се връщаме в началото
на месец май. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.